приятели, днеска сме на състезание, в момента е 6 часа, много ни се спи. Пътуваме след 20 минути. Ето ги Любо и Виктор и те като цяло не са много ранобудните. Сега сме тук с момчетата, его Деянски, его Виктор. Назове се другите шампиони и днес отиваме във Видин да ги разбиеме. Дисциплините после ще ги научите, защото млади в момента ще ги кажа. Колко часа? Часът е 6:55. Всички са недоспали от тук. Никой не е спал повече от 5-6 часа, предполагам. Така че имаме една за часа само да ги разбием. Трудно ми се мъчват, Любо. Топ. 2 hours later. Пристигнахме. Започва зоналния етап. Имаме май ще състезаваме срещу Видин и срещу Вършец. И се надяваме да победим и да отидем на национално. Сега влизаме в залата. Трябва да захраним вече. Нямаме абсолютно никакво време. Ай, се малко ще ми видите загравката. Добро утро. Добро утро. Тук вече може да видите момчетата, че загряват, защото по план трябваше първата дисциплина да е 100 метра, последвана от 200, обаче поради колебливото време се оказа, че тласкането на гюле трябва да се проведе като първа дисциплина в междуучилищните игри. Нашите гюлетласкачи бяха Иван Христов и Иван Кюрчев, които се представиха сравнително добре, като заеха, ако не се лъжа, трета и пета позиция в общото класиране. Като това ни даде 18 точки от самия старт на състезанието. Минаваме и към втората дисциплина в състезанието, а именно 100 метра девойки. Като тук първа стана нашата съотборничка Цвета Николова. След бягането на девойките дойде и ред на момчетата. Първи стана Даян, а Виктор зае четвъртата позиция, което ни донесе 13 точки от Дени и още 9 от Вики. Без да имат много почивка, веднага след 100 метра бяха и 200-те. Понеже залата е доста тясна, бяганията бяха разделени в две серии по 3 човека, като Даян беше в първата, а Виктор е във втората. След 200 метра не снимахме абсолютно нищо, обаче дойде ред на моята дисциплина, на човека зад войсовъра, а именно дълъг скок. Още с първия опит успях да направя резултат от 6 метра и 2 см. Макар и да не ми стигаше за първо място, аз бях доволен, че отново скачам, защото имах леки проблеми с коляното миналите 2 седмици. Втория опит, за жалост, беше фал, обаче компенсирах в третия опит, като успях да надградя резултата си до 6 метра и 9 см. След дългия скок се проведе и дисциплината висок скок, на която участваше Любо. Не разбира много от високия скок, затова няма и какво толкова да коментирам. Освен, че Любо успя да си направи личен резултат с 1,70 см, което предвид неговото състояние, в което беше тогава, е доста добре. Тук сложи 1,75 и нека видим дали ще успее да премине през тази височина. Последва 400 метра, като тук участници отново бяха Даян и Виктор, които избягаха абсолютно всичките спринтови дисциплини и бяха доста изморени, особено след края на 400 метра. Оставям ви да изгледате цялото видео, затова насладете се на бягането и на гадните виражи.
Дени завърши втори, а Виктор отново четвърти, което ни доведе общ сбор от 20 точки. Не сме снимали нито награждаването, нито 800 метра, нито щафетата, обаче завършихме на второ място, Видин ни победиха. Очаквах да се получи по-интересно видео, обаче бачкаме с каквото имаме. Затова оставете им лайк, абонирайте се и ще се видим в другите клипове.